Той е човекът покрил летището в Шенжен, едно от най-големите в света, изцяло със стъкло и метал. Той е човекът, който събира дъждовна вода за повторна употреба от покрива на търговския център във Франкфурт. Той е човекът, превърнал бутиците на Армани в Нью-Йорк и Токио в архитектурни шедьоври. Той е Масимилиано Фуксас и посети София за 24 часа. Казват, че дяволът носи Прада, а понякога и Армани. Как тогава смееш да работиш с Армани? Били приятели и за това, обяснява ни италианският архитектурен гений. И добавя, че би работил с всеки, който като Джорджо Армани знае какво иска. Джорджо Армани е една персона екстраординария. Джорджо е невероятен. Дориана, жена ми, е много привързана към него. И аз де, но тя е страшно много. Важно е хората да знаят, че Джорджо Армани, освен творец на красиви дрехи, е преди всичко голям човек. А благодарение на таланта си е изградил империя, която също ръководи отлично. Той е единственият дизайнер, собственик на империя от този мащаб, от която отказва да продаде дори и част. Въпреки, че ще спечели от това, казва, че нямал нужда от повече пари. Имал си достатъчно. Българската столица архитектът разгледа добре. Имало проблеми, но имало и решения. Credo che la storia di questo paese è fatta. Имали сте трудна история. Това си личи и от архитектурата ви. Вярно е, че някои от сградите по кварталите са доста грозни, но като цяло града изглежда европейски. Как да я променим тази грозната част на града? Какво да направим с нея? Ами, може да помислите, например, за изоставените фабрики. Превърнете ги в културни центрове. Ефтино и ефектно. По света това се прави с голям успех. Знаете ли, архитектурата много влияе на хората. Когато сме заобиколени от грозни здания, това ни прави тежни. Красивите сгради пък ни помагат да сме щастливи. И махнете колите от площадите. Националният архив на Франция, музикалната зала в грузинската столица, централата на Ферари, политехническия музей в Москва са малка част от всичко, произлезло от ръката на Фуксас. Овалните форми и стъклените фасади са негова запазена марка. Екстравагантни отвън, същите и отвътре. Сградите му си приличат единствено по това. Никога не съм мечтал да бъда архитект, ама записах архитектура. Почти случайно си беше, да. Чак след това си дадох сметка какво всъщност е архитектурата и че мога да изразявам себе си и по този начин. Работите заедно с съпругата си. Това има ли връзка с успеха ви? E questa è la chiave del successo. Жена ми се обичаме от 37 години. Ето това има връзка с успеха ми. Любовта ще спаси света, нали знаете? Любовта пък ще спаси изкуството. Ето в нашето семейство е така. Кой е любимия ви проект? Винаги този, който предстои. А този, който най-много ви е затруднил? Много са. Големите като мащаб не са ми създавали проблеми. Например, огромното международно летище в Шенжен или пък изложбения център в Милано, който се простира на 500 000 квадратни метра, си бяха направо лесни за реализация. В Италия гледат на вас като на икона. Когато става въпрос за архитектура в света, сте един от най-търсените. Как се стига до тук? Как е? Чертаеш всеки ден. Както казваше един велик диригент. Започвам да движа палката, после и другата ръка. Оттам се включва оркестъра, публиката започва да се вълнува. С две думи, просто не спирайте каквото и да правите. Стъпка по стъпка всичко се получава. За Събуди се, Ева Костова.